Петър Тодоров, обвинен за смъртта на 15-годишния Филип, остава в ареста. Това реши апелативният съд. Заседанието продължи около час. За мотивите на съда и на защитата на Тодоров ще ни разкаже сега Саня Петкова. Здравей! Здравейте, Петър Тодоров окончателно остава в ареста след решението на апелативния съд. Обвинението срещу него е за причиняване на смърт при евентуална умисъл. Нарушенията са три. Превишената скорост, която е близо 60 км повече от позволената на мястото, двата пробила алкохол в кръвта му по време на шофиране и намаляването и неспирането пред пешеходната пътека. На заседанието разбрахме, че един от свидетелите твърди, че е чул как обвиняемият казва, че не е спрял, а е дал газ, за да мине пред пешеходеца. Прокуратурата описа поведението на извършителя като самонадеяно в вечерта на инцидента. А сега нека чуем и какво каза адвоката на обвиняемия. Към настоящия момент са важими в сила нормите на процесуалния закон, именно член 15 и член 16, именно неговото право на защита и съответно презумпцията за невиновност. Още нещо обръщам внимание, към настоящия момент няма ясни точни категорични факти и обстоятелства, които да потвърдят пълен аспект оборването на посочената презумпция. А това, което е казал, той, че е форсирал, че е изпил 6 бири и бил 3. Значи, още нещо коментирам. Това не е етап. Значи, да. Говорим за свършени факти. Това, което е посредено както в първостепенната съдебна инстанция, така и втората, е безспорно. Към настоящия момент липсва категорично становище досежно изпълнение на последното. Тодоров отново повтори, че страшно много съжалява, а на въпроса каква мярка очаква, отвърна каквото реши съда. До вечера в 18 часа, започват протести от 32-о училище към мястото на происшествието. Саня Петкова следи темата.